Det var sånn, nei, nå vet jeg alltid. Det er noe arbeid som kjøper på den tiden. Så satt jeg lever ut. Det er ikke det, liksom. Ja, også. Det er ikke noe som lever. Ja. Det er 342, 545, 545, 835. Не, без принтер, къде беше? Аз съм бях доче, 1275 лева. Тук внимайте с... Ще ви кажа за какво съм нужда. Внимайте с камера. Гледа, какви програми имам тук, правя клипове. После ще ви пусна един клип да се разривете всички. Що бе? Но и в тази кутия има снимки, ровете. Мен съм интересен. Тук съм се отделял само аз. Ама ли та гол? Ти, то ти. Тук му има на стената гол. Съм те виждала, но да не миш се. Ме това е направо може да я търса. И това ли търси с лупа да върнаш? Ти го записваш по мрежи на едно. Абе, свободни двубой. Гледай, гледай как са бият. И на забавен кадър... Бе, я сравни това с това. На забавен кадър си гледаш това. Удари, гледай. Я звикам два до хубави снимки. А? Я звикам хубави снимки. А, те е вашето. Еми, нямат от цветове всичко друго. Ничто за този апарат си взял ни снимки правим. Ничто е апарата на миналата, бе, той не е лош. Той и от лентата има... Да. Не бе, те цветове и друго всичко излиза по... Ма, ти Одоси Спасов. Дай на Нелито микрофона. Чуваш ли? Дай на Нелито микрофона да пее. Кой микрофон? Ма да нямаш микрофон. Да. Къде? Има бе, тук. Къде? Не съм на това и системата. Взимай си купим дигитален апарат преди да тръгнем. Много ключа. Е това много важно. Земеделец. Да? Има си той заглавия земеделец и човек. Всичките имат заглавия. Да, тати и мама. Мама ти е Лука. Да. А този кой е? Къде е тати? Това не е лито и Ива отстрани. Домачине. Кажи мама. Кажи мама. Мама. Кажи кое нещо. Мама. Ама тук какава нещо му става. Вече ми е леко, чувствам се добре. Ми тя сра преди да тръгне, ми да. Аз съм. Трябва да прави кава, че нещо пишете. А ти ма, има още. То само това да е. Още. Кака са бият гледа. Ма това отде си го свалил. Е, един донес там е в това тачанта. Е, а дай тачанта. Виж ми тук клика. Виж вътре какви диски диско има. Само гледайте малко ни по време, че от Америка ги донесам. Това е един диск, 8 гигабайта и 5, а нашите са по 4 и 5. И то моля го чете. Бе, то го чете, не мога го запиша, оттатък съм го записвал, като се записвам. Това не мога да схвана логиката сега. Ми си на ръката, някакъв път ме да я нямам. Да си я видя, като тя няма да си спомня, какво представлява. Боли ли, мамайко? Снимаш си лицето от всякъде, може да си правиш пластична операция, после за доктора трябва. Да, съм намислял да си направя един гроб във вид на паметник, във вид на фотоапарат. Да знаем си ти там. Да. Добре, че не си уролог. Вече ми е меко. Добре, че не е гинеколог. Добре, че не е гинеколог. Слой на пишома. Чудна птица е птеря. Ти е запаника. Вярно бе. Какво ще режеш още? Кой па? Да, след малко си ги сложи да ви е. Дали ще биде спорта? Гласи ги се.